Защо толкова често ние се улавяме, че не можем да се фокусираме върху нещо, че сме твърде разсеяни? На какво се дължи всичко това и тази наша липса на концентрация и това има ли връзка с нашето състояние психическо? Да, разбира се, че има връзка с нашето психическо състояние, но огромен проблем е всъщност външната среда. От отвънка идват прекалено много стимули. Ние живеем в един свят, в който всъщност никога преди това не сме поемали толкова много информация. Нашите мозъци не са устроени за толкова информация. Ако се замислите, от всякъде има новини, кратки видеа, неща, които така буквално привличат фокуса ни, всъщност и емоциите ни. Много често и в социални мрежи се хващаме как изпитваме гняв, как изпитваме тъга. Нещо, което толкова сериозно ни разфокусира всъщност от важното нещо, от работата ни, от истинската ни мисия за този ден. И най-често бих казала, че външните стимули са огромен проблем днес. Тези кратки проявления на информацията, която ни залива от всякъде. Преди не е било така. Преди, ако се замислите как сме поемали новини, дори през телевизора е било доста по-бавно, доста по-така полегато, така че да не ни блокира по този начин. И всъщност какво се получава? Къде идва психическия момент? Психическия момент идва, когато мозъка ни филтрира информация. Тоест, той по естествен път се разсейва, за да може по някакъв начин да се възстанови. Тоест, не винаги е дефицит на внимание, това, което го представят страшно много хора като огромен проблем. Просто някой път човек трябва да попости малко от социални мрежи, да пости от новини, да пости от подкасти. Те са станали много популярни. И изобщо от видеа, изобщо от външна стимулация и най-вече екранна дигитална стимулация. То е нещо като вече мания, то просто те тегли натам. И да не искаш, то не точно мания, може би не е най-точната дума, но привързал си се към това, едва ли не. То си е вид зависимост, защото малко или много нашите мозъци привикват. Получава се нещо като зависимост към допамина. Допамина е един хормон в мозъка, който се получава, когато получаваме кратка наслада или кратка награда. И това малко или много си е тип зависимост, като наркотик. И затова са толкова опасни всъщност социалните мрежи, защото те дават точно тази кратка наслада, а всъщност нашите мозъци се развиват най-добре когнитивно, ментално и емоционално. Ние се развиваме като хора, като личности, когато имаме едни малко по-продължителни награди, малко по-продължителни дейности, да кажа дори, в които проявяваме търпение, в които имаме дълбока концентрация, за да може да получим голямата и бавната награда, която ще дойде малко по-късно, когато всъщност завършим проекта си, когато постигнем целта си. Тези кратки видеа малко заблуждават мозъка ни, карат го да се заблуждава, да си мисли, че нещо предстои. Може би, вие като сте скролвали, тези, които слушате, като сте скролвали, може да сте усетили един момент, в който имате чувство, че търсите нещо, но то все не идва. Все не идва. Може би в следващото видео, може би в следващото видео, може би в следващия пост. И все не идва. И това е точно заблудата, която се получава с краткосрочния допамин. Да. Всъщност променя ли се нещо по-трайно в мозъка ни, в нашето състояние или това може да се поправи? Поправимо ли е това? Със сигурност е поправимо, ти вече ме познаваш, знаеш, че аз съм оптимист, когато човек работи върху себе си, първо когато осъзнае проблемите, защото те са големи проблеми. Това е първата стъпка, човек да осъзнае, после да бъде малко мотивиран да поправи някои най-вече навици в живота си, в ежедневието си и нещата могат да се поправят. Но въпросът ти беше, защо всъщност трябва да го правим, какви може да са трайните последствия, ако не работим върху фокуса си. Те са много. Значи има когнитивни последствия. Това значи разпиляно объркано мислене. Съответно разпиляно и объркано говорене. Речта по някакъв начин е засегната. Особено пред младите хора, за съжаление. Ленивост и опустяване на мисълта. Съществува така наречената когнитивна мъгла. Хората може да са чували. После има емоционалните последствия. Също съществуват. Тревожност, депресия, фрустрация, гняв. Това чувство, където все имаш нещо недовършено, все нещо не е както трябва. Това се случва изцяло от липса на фокус и липса на така последователна концентрация. Усещане за заседналост или безпомощност. Все едно си блокирал, да. Точно така. Все едно си блокирал, все едно си замръзнал. Това и в моята практика с мои клиенти го забелязвам, че всъщност това е основният проблем. Те идват при мен и ми казват, аз се чувствам заседнал, все едно не се движа в живота си. И когато разбера за тяхното ежедневие, всъщност те на ежедневно ниво точно това правят. Седят, скролват, не работят върху дълбоки цели и всъщност оттам започваме. Това проблем само на младите хора ли е или го има и при възрастните? За младите? Да. Случва се нещо като епидемия вече и въпреки, че започна от младите хора, защото промените много често започват от тях.
вече не се наблюдава проблема само при тях. И по-така възрастното поколение твърде много се разсмиват, съществува едно разпиляване на концентрацията, съществуват проблеми с фокуса, съществува изобщо проблем с вниманието, който е много лесно обратим, само ако човек така се опита и ако забележи, че прави нещо нелогично, да кажем. Как може да се тренира това всъщност? Ами, има няколко техники, които аз предлагам, които така и в моето така скорошно обучение ще разгледаме. Разделила съм ги на три основни типа. Техники за подреждане на вниманието, техники по-скоро за управление на стимулацията, това, което казахме, стимула от външната среда, който идва към нас. И третия тип, когнитивно преструктуриране, това е структуриране на мисълта. В първият тип техники съм сложила дълбок работен блок. И това означава работа в интервал от 25 до 90 минути без прекъсване. Хората просто трябва да се научат да имат интервали от работа. Малко воля да проявят, нали? Има го елемента на волята, в който се казват, изключват всичко, изключват всички табове и си казват, ето това ми е времето за работа. После след този интервал от примерно от 30 минути или от 40 минути, аз мога да си дам 5 минутна почивка. Но след това продължава със следващия работен блок. Също друга техника е приоритизация топ 3. Значи в началото на деня хората избират само 3 ключови задачи, с които да се справят. И това по някакъв начин ограничава този когнитивен шум и помага на мозъка да насочи ресурса си само към това, което има най-много значение. И съответно към тези 3 неща. Изключително освежаващо е това за мозъка. Защото ако се замислите, друг основен проблем с фокуса е не само външния шум и външната стимулация, а фактът, че ние се разпиляваме на толкова много задачи, за толкова много места и този мултитаскинг, за който хората говорят, той всъщност малко илюзия, малко една лъжа всъщност. Ние не можем да правим мултитаскинг. Ние просто превключваме от една задача към друга, не ги правим едновременно и това е страшно затормозяващо за мозъка, за нервната система, за психиката. Така че приоритизация топ 3 е много добър начин човек още в началото на деня да се фокусира. Тоест, ако в началото на деня си подредиш задачите, това, което е най-важно, да ти бъде на първи план, всичко останало, ако остане време. Така ли? Точно така. Защото хората трябва да си напомнят, че има и други дни и не може всичко да се случи в рамките на 24 часа. В момента има много изследвания, научни изследвания, които показват, че не сме работили толкова, колкото работим сега. Днешният човек просто робува буквално на работата си, някой пъти на 2 работи и всъщност тези задачи, които са вкъщи, нали, да си почистиш къщата, да си оправиш, да се занимаваш с детето или децата или пък внуците и пък някакви лични организационни проекти или правни въпроси, каквото искаш, те не си тръгват. Значи това, че работиш 2 работи, не означава, че няма да имаш и други задължения, които те чакат. И всъщност човек, който успява пък всичко да прави в тия 24 часа, той нали, се чувства продуктивен, но жертва нещо и това е фокуса си, вниманието си, енергията си, волята си. Понякога направо ти косва стресово състояние. Абсолютно, да, точно така. Това пък е физиологическото последствие от разпилания фокус и това е страхотен стрес за нервната система. Бърнаут също. Добре, като заговорихме за децата, обикновено тинейджерите, може ли насила да се постигне нещо, да кажем с отнемане на телефоните, това, което правят обичайно родителите? Да ти кажа действа, трябва да се направи под формата на някакво възпитание. Нали така, детето да знае защо това се прави, всъщност да разбере, че е изключително пагубно за него да си скролва и да разбере защо му се отнема насладата. Защо това трябва да се направи? Защото децата го приемат като голяма наслада. Това нещо да си жигат по телефоните, да си играят някакви игрички, които между другото също така водят до един краткосрочен стимул, до объркване на допамина, едни кратки наслади. Родителите знаят за какви игри говорят, те са страшно така зомбиращи, както те сами си изразяват. И когато се отнема телефона от детето, трябва да му се каже, може сега да не ти харесва, но това е за твое добро. Защото това ще те направи по-умен, по-фокусиран и по-силен и по-добър от другите. Така чисто и просто, лесничко да се обясни на децата. И дори да не разберат, не мисля, че родителя трябва да връща обратно телефона. Просто трябва да застане за метода си на възпитание и да си напомня, че това е всъщност ключово за неврологичното развитие на детето му. Тоест, всичко е в наши ръце. Можем да го направим с една самодисциплина, така да се каже. Точно така. То най-вече проблема е в родителите, нали, когато се прекалява от децата с тези устройства.
Така че точно така, ти много добре го казваш, самодисциплина от страна на родителите. Те могат да проявят тази дисциплина. Да, понякога и самите те върху себе си, защото при тях също са така, има същата зависимост, нали така? Да, личният Много пример често. е най-голямото нещо. Това да си ролеви модел на детето си е най-голямото призвание и родителите трябва така по-сериозно да се подхожда към това признание. Добре, можем ли да кажем, че тази училищна среда изтощава децата? Аз постоянно се връщам натам към нашите деца. Ги изтощава до такава степен, че те имат нужда от този допамин, като се приберат в къщи. Особено вече в по-големите, така при по-големите подрастващи. Знаем колко са натоварени от сутрин до, да кажем, късния след обяд. Да. Напълно разбирам какво имаш предвид. Да ти кажа, наистина са много натоварени и липсата на движение е огромен фактор при децата. Всъщност спорта е едно от тези неща, които страшно много стимулира концентрацията, особено определени спортове, както знаете. И тъй като децата, те са не подрастващи организми, те са пълни с енергия по цял ден, като са по тези чинове и така са затрупани с страшно много информация и това го има, нали, психическото натоварване. Биха могли да се направят там промени, но да отговоря на въпроса си, те нямат нужда от този допаминов краткосрочен стимул. Всъщност всеки един организъм, малък или голям, детски или навъзрастен, всеки един организъм има нужда от нещо друго и това е продължителният фокус, задълбочената концентрация, която води, както казахме, до голямата награда, до постижението, до целта. И това е всъщност, което липсва. Всъщност, ако може вкъщи да се стимулира това нещо, децата въобще няма да имат нужда от тези допълнителни шокчета, както обичам да казвам. Защото техните организми имат нужда от творчество, от това да изразяват енергията си по един, както казахме, малко по-продължителен начин. Ако се стимулират те в някакъв спорт, дали ще са танци, дали ще са бойни изкуства, дали ще е някакъв такъв отборен спорт, това също позволява един фокус малко на по-различно ниво, но също в творчество, в музика, музикални инструменти, пеене, по някакъв начин талантите да се изразят. Това е перфектният начин и това е нещото, от което техните организми имат нужда. Те си го взимат допаминовия шот, защото просто няма друго налично. Интересно, кога ще бъде твоето обучение? Ще бъде на 17 май от 11 часа. Да, и всеки, който иска, може да се включи. Разбира се, може да намери информация в Фейсбук за обучение. Да, там има събитие, казва се откраднато внимание. Как да си върнеш фокуса в свят, който има за цел да те разсейва. На себе си е точно така.